Здравейте хора! Отново сте с мен, DogiBG, и в днешното видео ще продължим с втората част на Jet Car Stunts, приятели. В днешният епизод ще се опитаме да подобрим рекордите си на платформинг, както казах в първата част на вторият епизод. И сега нека продължим просто. Не трябва да се допуска и фейл, приятели. Тук добре го минахме, хора. И то доста добре. Не! Добре, ще стартираме. Тук добре го минахме. Видим, дано на финалът успеем да го победим. Използвам един от моите най-велики трикове. Така до края, хора, така. Давай! Давай! И подобрихме своя рекорд, хора. Нека продължим с следващата писта. Се опитаме и на нея да подобрим рекордът ни. Така, хора, тук добре. Сега най-важното е тук на този скок тук да не фейлваме изобщо, защото един фейл коства всичко. Добре, го направихме добре. Хора, стискайте палци. Така. Да! Печелим! Подобрихме рекордът. И сега дали на тази писта ще получим злато. Едва му се минава, хора. Тази писта ще бъде малко трудничка. Ако питате мен, спри! Добре, хора, тук добре се справяме. Супер сме. DogiBG армия. Всички сте с мен. Тук сега на онези обилери. На онези тунелчета изобщо не трябва да се фейлва. Ама изобщо не казвам. Защото един фейл, както казах и преди, ни коста всичко. Дали ще успея? О, да! И финиш лайн! Така, пак получихме злато, хора. Нека накрая с предпоследната писта продължим. Така, добре се справяме. Доста добре се справяме. Хора, имаме шанс за разложки. Това е мъничък. Както знаете, преди не фейлнахме нито един път. И сега също трябва да направим като преди. Давай газ. Газ, спираме газта. Падаме. И газ! Финиширахме. И отново получихме злато, хора. И дойде ред и на последната писта за втората част на втория епизод
на Jetcar Stunts. Нека продължим просто. Ей! Фак. Защо става така? Не знам хора. Давай! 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 Време за реванш, хора. След тези фейлове, които направихме, е ред за само победите, които ни предстоят да направим.